Пазарно е Габриел, пазарно много добро. Това е Майами Бич. Ето, ай. Не чуваш шокиран. Стане нещо, което е напълно възможно да е 8%, напълно залага. Да. Ти го представи там. Дяло вече се пръсти на права причина назад и тук да се пълна. Левски! Трябваше я го вдригуме. Това бе, коректно, точно по-як се гледа. Бейки. Много ти как падава. Да, И само Левски. Така и чезо. Ой, как да ми ги тази дала. Каналът няма да путат. Нещо се филмирал. Не целият филм. Не само този сектор първо. После Б и после след 2 години чак 2. Много яко станава. Едно по едно. Сега гледай колко по-вред бе. Мълчи бе, чоробе. Да, бе, Лескар! Ти си нашата надежда! Следващия път не е стадион. Да, бате. Аз чак с тебе ще падна. Аз чак с нещо грандиозно, тук се чак, тук е